Yeah.
това време Господ избрави 370 ученици и ги разпрати пред себе си вам за всеки град и място, където сам щеше да отиде. И рече: жетвата е голяма, работниците е малко. Затова молим Господа на Тук да изпрати работници на жертвата. Вървете, ето аз пращам да полагам на трибуната. Не усетите си това, нито лошо, и нито спомена, като съжалявате. Когато ще бъде защото праща, вие ви подаря вече. И ако бъде там Сън на Мир, върху него ще почива вашия мир, ако не ще се върне у вас. И в който град влезе и приема, я ще бъде който изложен, оцелявайте болните, които са в него, и казвайте: приближи се до вас, Татко Божий. Който пък град влезе и не ви приема, излезте по стъпите му и кажете: от праха полегнал от вас, от нас, от вашия град, се отърсваме. Благодаря за този град. Това е Слово Господне. Това е Господа, което е възмездение. Когато четем Евангелие, което не говори за така познатите събития, като на Христовото, на Исус, Неговите страдания, смъртта и възкресение, а за Неговия живот, когато Той е сред народа, когато Той преповядва, винаги Исус ни изненадва с притчи, неща, които са свързани с бедът на населението. Той ни разказва истории, които са свързани с земеделието, с риболова, с животновъдството, с пастирите. Така че тези истории винаги са много поучителни за нас. И винаги ни казва много интересни неща. Днес в Евангелието има много думи за живот, които ни карат да бъдем изпълнени с мир, с радост. И най-вече да можем да бъдем променени и да носим тези благи към това царство Божие и всички хора. Евангелието днес започва така. Господ избра други 70 ученици и ги разбрати пред себе си, двама за всеки град и място, което сам ще отиде. Преди видяхме, че Исус избира 12 апостоли, които ги изпраща. Днес ние виждаме други 70. Никъде преди това не беше се говорил за тях, нито за това ще се говори за тях. Ние трябва да внимаваме, защото Евангелието не е един репортаж. Не е едно събитие, което ще бъде излъчено от Словението. 70 е едно символично число. Както е 12 са апостолите, защото толкова след храната на Израел, Бог ги изпраща при тези, които се извъртяха. Но Бог не е дошъл само за един народ. Той иска истината, благата вест, станем да стигне до всички народи на земята. И тези, които познават добре Библията, идат в книгата Бития в 10 глава. Ще видят, че там са изброени всички езически народи, като 70. Така че Бог изпраща тези 70 човека като един символ, че неговите послания трябва да стигне до всеки човек на земята. Без значение дали е време, дали е езичник. Без значение от каква раса, от свята Божия. Бог е дошъл от любов към всеки един човек, иска да спаси всички. Така че ето посланието на това са на все. Бог не е избрал 35 двойки и ги е подготвил и ги изпратил и очаква от тях нещо. Но също много важно е, че ги изпраща два по два. Защото християнството, спасението, винаги идва в една
малка общност. Нашата вяра е такава, че ние не се спасяваме единично. Има религии, да, които говорят за интелектуалността, за отличното съвършенство, да, и в нашата вяра и религия, там могат да отделят в себе. При нас минимумата на общност е два. С това ги пращат двама по двама, както някой често ми казва, че не е нужно да ходя на църква, се молим заедно, аз се моля вкъщи, да, това е нещо прекрасно. Но още по-прекрасно е, когато се молим в общност, когато се молим заедно като едно голямо семейство. И речи, жътвата е голяма, а работата сте малко. Тук е много интересно, защото Исус казва, жътвата е голяма. Ние обикновено някой път сме песимисти. Казваме, светът е много грешен, всичко е антично, провал. Евангелието инвестира до хората, иска да го приема. Исус не казва това. Казва, жътвата е голяма, но много ще. Той не казва, че трябва да работят се, да да уръгват, да се е така. Жътвата вече е готова. Но работниците са малко. Евангелието изпълнява своята мисъл, своята задача. Но има нужда от работници. В миналото се е смятало, че винаги посланието на повечето случаи, посланието на Евангелието е било за свещениците, за тези, които са посветени на сестрите, на книгите и така нататък. Не, работниците са всички, които са кръстени. Всеки един кръстен е призван да бъде работник. В какво се изразява жътвата? Значи, когато един иде да събере житото, но се прави това на ръка, да се прави на ръка. Когато събере житото, това жито, след това се става, защото става хляб. Този знак, който Исус е приел, като взима на него цял живот и не поставя в тайнство на Евхаристията. Ние сме призвани да станем и ние съберем нашата голяма, да бъдем хляб за другите, да можем да се дарим за другите. И да можем в същото време, тези наши брати и сестри, които не са стигнали до познанието на Божия Слово, на благата вест, те също да станат хляб, един дар за другите. И тогава вече можем да говорим за това царство вест, за което говори Христос. Но като не стане това, защото е трудно наистина между нас да църва тази любов и това разбирателство. Затова молете Господаря на жертвата да изпрати работници на жертвата си. Малко странно изглежда този призив, защото Господ сякаш не знае, че трябва да изпрати. Или пък какво е молитвата? Да не би ние с нашата молитва да влияем на Бог, променяме Неговото решение, Неговото мнение. Дали не си мислим, че когато се молим, правим така, че да преминем волята на Бог? Когато ние се молим, ние се молим и всичко това се връща вътре в нас. Когато ние се молим, ние се изпълваме с Божия мир, с спокойствието, с Божието Слово, с Бог, което е в нас, на тази Господа, да не молята на Бога. Когато ние се молим, когато имаме вътрешен живот, ние се освобождаваме от омразата, завистта, егоизма. Тогава сме готови да приемем всичко, което предлага Бог да приемем. Когато ние се молим, сме изпълнени с сила да приемем трудностите, препятствията и преодоленията. Ето това е молитвата. Молитвата не е един момент, в който искам да променим волята на Бога. Вървете, ето аз ви пращам като агнето на Господа. Знаем много добре, че вълкът е символ на тези, които на злото, на този, който иска да ограби, на хитростта, на лъжата. В обратната страна, тя е символ на нежността, символ на склонността на
дава живота си като една жертва, като агнец на кръста, който изтрупа греховете. Но ако никой от нас не стане агнец, то никой от другите, които са вълци, няма да могат да разберат това. За тях поведение. Това, което да правите на агнеца си. Вижте, в първият момент може да изглежда, че един, който налага Евангелието с сила, има някакъв успех. Той е кратък, той е вреден. Когато ние предлагаме Евангелието с любов, с нежност, като едно агне, тогава има много крайен ефект. Може да се напомня всички тези младенчества, които са потърпяли християните в първите векове, знаем добре. Един миг са мислили, че християните ще слушат, но когато те са представили това скромно. Не носете ни кисия от турбата, от нощта. Ето развестите се, с които се представят християните. Ако една политическа сила днес е най-доволна, искат да наложи свои книги, светът първа нужда от средства, пари, маски за манипулиране от различни сили, от оръжие до някакъв. За да предложим християнството, което не е най-добрата идеология, един начин на живота, една среща с една личност, която те обича, с Христос, не е нужно да се останем на пари, не е нужно да се останем на турбата и символ на богатите в това време, защото петият е вървял за своя мъжовче, не е имал това, които пък има на пушката, петият. Така че начинът, който християнин предлага Евангелието, не е богатият начин, чрез средствата, чрез идеологията. Защото предлагаме нещо, което е измислено, предлагаме Христос. И никого по пътя не поздравявайте. Това е несемитизъм, който трябва да вземе буквално смисъл, защото звучи малко странно да не поздравяваме. По-скоро Евангелието иска да каже, че ние, че Евангелието се нуждае от спешно за разпространение. Няма време да бъдем в различни разговори, срещи, да скупим време да сме залудени и така нататък. Ние, Евангелието се нуждае от една спешно за разпространение. В която къща влезете, първо казвате ми мир на този дом, мир на тази къща. Някой може би се спомня от неслучайно, когато комисарът проведе, взехи първото нещо, с което започваме точно това, бирна този дом на всички, които живеят в него. Къщата, домът е символ на защитата на един човек. Вътре в този дом той се чувства сигурен, запазен. Къщата е нещо интимно за семейството, за човека. Също къщата е сърцето на човека. Така че когато ние напуснем в сърцето си мирът на Христа, ние се чувстваме тогава щастливи и радостни. И ето Исус ни казва, когато някой ми се отвори, някой отвори сърцето си, някой там се отвори за Божието Слово, ние да носим мирът, радостта в този дом. Обикновено тези, които са противници на вярата, които не са толкова вярващи, първото нещо, с което свързва християнството, са моралните стойности. Те си казват, че църквата налага да се развежда, църквата налага да ходи всяка неделя на църква, църквата налага и да просто Евангелие. Евангелието, когато искаме да го носим на хората, първото нещо, което трябва да им кажем, е да бъдат радостни, да бъдат свързани с този мир. И ако бъде там се намира, ако не бъде почива вашия мир, ако не ще се върне в вас, това не означава, че когато се върне в нас, ние трябва да спрем да го предлагаме. Това означава, че трябва отново да сме се пусне тази радост на другите хора. И в който когато влезете и приемате яшкото, което е сложно, изцелявайте болните,
бялото и черно, в крайна степен. Когато изгледаш един град, това място има на висъпте, да отърсиш на къс. Това не означава, че трябва да се покажеш някакъв. Нека си спомним на седмица Евангелие, когато двамата братя са като нещожат това сирото, което е без Христос. Исус се сложи сигурно на цента на главата и казва, когато да си помислите за това, да отръщате на злото със злото. Против. Но това е единствено знак, когато излезете на света и се срещате с нещата, които ни заобикалят. Когато излизаме, когато се преберем в нас, се отърсим от това, което ни заобикаля и отбелваме на всеки. Когато излезем между хората, със сигурност чуваме много сумни благодарности. Когато пуснем преведене на дете, много пъти сме изпълни с този мир, който ми се върне в сърцата на едно ми спокойствие на всичко това, което се случва. Ето това трябва да отърси, да се отърси. А то става чрез съмнение, чрез съмнение, чрез четенето на Божия литература, на Библията, на Божието Слово. По този начин ние можем да отърсим прекъси всичко това, което ми безпокои, което ми вече. Казваме в Руния ден, да Содом ще бъде болен, отколкото за този град. А също трябва да вземем на буквално смисъл на думата, защото, както споменах колко по-рано, колкото не иска да унищожи никой, и сам казва, че не е трудно да унищожи човек да го спаси, защото не е здравият на Бога, не е много друг лекар. По-скоро иска да кажа, че когато един човек не приеме това царство Божие, не приеме това послание, което предлага Христос, вътре в себе си, че сърцето ще бъде сигурно. Лошо ще бъде като Содом, защото той няма да бъде спокоен, когато сме чрез него. Няма да бъде изпълнен с спокойствието на Божието Слово. Така че, скъпи верни, ето, без толкова малко думи, Евангелието казва толкова много неща, какъв трябва да бъде нашия живот, християни. Целият нашия живот трябва да бъде само молитва, само определени моменти. Целият нашия живот трябва да бъде спасен от царство Божие. И ние, като християни, изпратени за Христос, трябва да носим на другите. Вниманието винаги, когато трябва да бъде занесено на другите, когато трябва да бъде приемано, да се налага, да се предлага. Всеки решава дали да разбере безпокойството в сърцето си или да дошъл с тези антифона преди Евангелието. Христовият ми е поцелува сърцата. Словото на Христа да се вселява у нас в Бога. Вот и страшно.
Father, Христос, пришествие на Божието царство. Като не се наместе в тези наши мисли, кажем заедно, молим да се послушаем. Заповни Своето Слово, Хосана!
когато се предаде доволно старание при всеки дял, да те благодарим, Домико, когато да се бъде в каса. Вземете яшите от всички. Това е моето тяло, което за вас ще бъде донесено в жертва. В същия начин с учение, като взе чашата, това ви благодарим. Не дахте своите ученици в каса. Вземете ви и от нея всички. Това е чашата на моята кръв, новия вечен завет. Която за вас е сина, ще се прове за обещение на Боговете. Това правете за да изпълнете. Тайна вярата. Твоята смърт възкресяваме, Господи, и Твоето възкресение прославяме в очакване на Твоето славно пришествие. Oh,
старик.